senta com o popô. O mano te convocou, talvez cê tá com o popô. É vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo. É vapo, vapo do vapor. Vapo, vapo no setor, é vapo, vapo do vapor. Та да ви обясня какво и направихме на тази касайца. Направихме стежи едно ремап на 100 октана, тъй като момчето си е паралеля и си кара от скъпото. И имаме изкарани, тук малко сега да ви покажа от тилното, 817 Нм на 3250 оборота и 583 коня на 6250 RPM. Това всичкото кара колата да прави това. На всичкото отгоре сложихме един хубав лип Maxton дизайн и отгоре на това малко тъй като и направихме също така и X-Delete. Чао от нас! После ценете тези видеа, вижте с какво се занимавам. След това въртене на гуми.